work it, make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make us stronger. Здравейте на всички, аз съм Дани 123 и днеска ще ви разведа и с моето съоръжение за почивка през лятото. Това е къщата, така ще я покажа отвътре. Ето тук има съндък, тук има врати, там още един съндък, там рафтове с книги, тук има голяма масичка, тук също има маса. Това е кухнята, тук също има две маси, едната е тази, която още не е довършена. Аз няма да я правя, тук не ще се яде, тук се стои и си говорите. Това тук също е втората маса. Това от тук са печките и двете. Само да разкрия на настройки. Добре. Така. Ето ми където съм направил. Гадост! Без исках щупя нещата. Така, това от тук е единично легло. Това е спалнята. Тук има съндък малък, също рафтове с книги, голям съндък. Още два съндъка ето тук и две легла. Така, това от тук е откритата маса. Това от тук също е маса, на която се говори тук. Това тук е басейн. Горе има две рампи, едната е по-близка, другата отива много нагоре и там се спускате. Това тук е библиотеката. Там е моята автоматична ферма. Аз ще ви заведа, само да излезем от хотелчето. Този гаден лак. Да. Добре. Чакайте, само за малко ще ползвам клип. Така, върнах се. Ето ме фермата. Виждате, от двете страни има жито. Такова е пшеница. Там долу има моркови, има и картофи, долу също е така. И сега нека да пуснем да видите как работи. Дъх тръгна. И ето всичките там неща, които се събират и до тук. Сега нека да го спрем. Не всичко е дошло, после ще го обера. Ето тук е да и този съндък. И сега като отворим съндъка. И ето ни ги повечето неща. И общо взето беше това. И довиждане, аз бях Дани 123. Лайквайте, сабскрайбвайте и коментирайте.